Вашата любов го защитава всеки ден и всяка нощ. Вдъхновени от тази любов, ви представяме най-голямата нестленан иновация. За да подкрепим имунитета и хармоничния растеж на вашето маниче, ние създадохме уникална рецепта, съдържаща имунонутриенти и олигозахарид, идентичен с този в майчината кърма. NAN OptiPro 3 подпомага имунитета, осигурявайки здрави основи.